И така, започвам разговора с Джейхан Ибрямов от Движението за права и свободи. Здравейте! Добро утро на вас и вашите зрители. А, чудесно. Виждаме се и се чуваме добре. Господин Ибрямов, юни месец обявихте в едно интервю, че е време за рестарт, за нов модел на управление. Как изглежда той на практика? Експертен кабинет или нещо друго? Но ви моля за конкретика, за да си го представим. Разбира се, нашите решения винаги са работещи. Както тогава и сега продължаваме да твърдим, че е необходим нов модел на управление на държавата. За съжаление, този модел не се осъществи както през последните 12 години, така и през последните 6-7 месеца от управлението на служебния кабинет. Управление на експерти, управление на специалисти, управление, което да бъде подкрепено от политическите партии в Народното събрание. Тоест... С ясна визия за страната, за здравето на нацията, за хората, за бизнеса. Тоест, да си го представим така. В 47-то Народно събрание да се направи един редовен кабинет от представители, експерти от всички налични парламентарно представени партии. Знаете ли, 47-я, убеден съм, 47-я парламент, 47-то Народно събрание ще бъде коренно различен от предишните няколко. Най-вече защото ще властва диалогичността, ще има креативни решения, ще има аргументи. И разбира се, работещи решения на база приоритетите на държавата и програмата, която трябва да се развие. Това виждам аз като това, което трябва да се конструира в 47-то Народно събрание. С каква заявка, с каква заявка влиза ДПС в тази парламентарна битка? Какво обещавате на вашите избиратели? Накратко. Разбира се, ние имаме много добра разгърната програма. Както аз, като водач на листата в Търговище, имаме специално разработена програма за Търговище. Ето, пред вас, показвам я. В нея има, разбира се, различни панели, като започнем от панел здравеопазване, панел икономика, панел земеделие и така нататък. Всичко, което е необходимо за държавността, за рестарта, за нормалното развитие на регионите като Търговище, разбира се, и за развитието на цялата страна. Как ще го постигнете обаче, ако това сте е черно в на бяло, изолация? Ние да сме в изолация? Няма такова нещо. ДПС никога не е била в изолация. ДПС е в политическия живот последните 30-30 няколко години, така че отново ДПС ще дава разумните, работещите решения, както го показахме в 46-то Народно събрание, разбира се. Може би не ме разбрахте. Изолация от гледна точка на това, че нито една от партиите парламентарно представени не желаеше да говори с вас за мнозинство и съставане на такова. Нито в 45-то, нито в 46-то Народно събрание. Заедно с ГЕРБ бяхте така отделени от тези разговори и този диалог. Ако в 45-то Народно събрание липсваше този диалог, в 46-то събрание диалога се появи, но работещите решения наистина липсваха. И бъдете убедени, че в 47-то Народно събрание диалог ще има, аргументи ще има, работещи решения ще има. Кого си говорихте в 46-то Народно събрание? А ние също се надяваме на стабилно управление. В 46-то Народно събрание обаче с кого разговаряхте? Защото казвате, тогава диалог имаше. С нас разговаряха абсолютно всички. И Демократична България, и има такъв може народ. Да зададете този въпрос към тях? Да, разбира се. Тези разговори публични ли са били или задкулисни разговори? Никога ДПС не води задкулисни разговори. Работещите решения, актуализацията на бюджета, помощта към всички сектори, помощта към уязвимите групи, помощта към майките, помощта към пенсионерите, видяхте, че дойдоха след сериозната намеса в актуализацията на бюджета на Движение за права и свободи. И няма кой да го отрече това нещо. Добре. Затова казвам, Движение за права и свободи е тази партия, която е за диалога, за креативните решения и за, разбира се, за развитието на страната и опазване здравето на нацията. Добре, господин Ибрямов, кажете ни, крадат ли се 8 милиарда лева годишно от държавата, каквито данни изнесоха от Продължаваме промяната? Знаете, съпредседателят на формацията Асен Василев, а покани на дебат и бившия премиер Бойко Борисов, настоящ лидер на ГЕРБ. Аз съм обезпокоен от друг факт. Дали се крадат милиарди, това може да го установят компетентните органи. Вие имате ли съмнение? Но вчера изтекоха в публичното пространство данни как фирми, които сте облагодетелствани с държавен ресурс,
подпомагат политическа партия в нейната кампания с дарение с 6 цифрени суми. Това е обезпокоителното, това е новият морал явно, който се опитват да въведат така наречените почтенни, но за нас те не са почтенните, а те са... За коя партия говорите? Партиите на подмяната, ами в публичното пространство, това е факт, всеки един български гражданин може да прочете, да види със съответните документи. Защо не назовавате имена всъщност? Това е новата политическа партия, това е политическата партия на Румен Радев, ново създадената, продължаваме промяната, така наречената президентска партия. Президентска ли е тази партия? Защото виждаме подкрепата пък на БСП към Румен Радев по отношение на президентската битка. Аз малко не съм забелязал веднъж президента, действащия президент Румен Радев, да застане в позиция, която касае БСП. Защото той защити, както и него инициативен комитет, клетвопрестъпническото действие на бившите министри от служебния кабинет, както и реално по решение на Конституционния съд указа, който той самият е издал. Затова казвам, това е партия на президента Румен Радев. По отношение на това, което казахте за подпомагането и даренията към една формация, в случая вие споменахте по време на предизборна кампания от фирма, която се ползва от държавни средства, ще поканим представител от Продължаваме промяната, за да ни каже дали е така или не. Какво обаче е отношението ви към корупцията у нас? Не случайно ви попитах, имате ли вие съмнение, че наистина едни 8 милиарда лева годишно се губят някъде, изчезват? ДПС е винаги била срещу корупционните модели, както и срещу всякакви действия, свързани с уронен престиж на държавата и с държавния ресурс. Разбира се, ако има нарушения, ние сме за това, компетентните органи, прокуратура, съда и разследващите органи, веднага да вземат съответните мерки и да се направят необходимите действия за намиране на тези, които са направили съответната корупция. Ние сме за това. Ние сме били винаги за това. Не мога да твърдя нещо, което не е доказано. Ако има ясни доказателства и съответните компетентни органи излязат с ясни, видими доказателства за това, че наистина има корупционни сделки, разбира се. Питам ви в лично качество, имате ли съмнение, че обществени поръчки са били обявявани в пъти по-високи цени? В лично качество няма как еднозначно да ви отговоря, когато не съм бил част от тази система. Тоест по-скоро нямате съмнение. Този въпрос трябва да бъде зададен към тези, които са били на власт тогава и които са управлявали този обществен ресурс. ДПС последните 12 години никога не е била в властта, не е участвала във властта. За нас корупцията е там, където има власт. 12 години управлява ГЕРБ, в момента от 7 месеца управлява две служебни правителства на президента Румен Радев. Няма значение, че не сте били във властта, не е ли редно, като сте представители на част от обществото, да се борите именно срещу корупционни модели. Вие го казахте това. Корупционните модели, уронването на имиджа с твърдения за корупция. Това нещо трябва да се спира. ДПС винаги се е борело срещу това. И сме сигнализирали съответно компетентните органи. Имате ли установявали подобни действия. Имате ли съмнение, че доверието на хората във вас по отношението именно на борбата с корупция ще е по-ниско заради Делян Пеевски и попадането му в черния списък по закона Магнитски за корупция? Интересен въпрос. Господин Делян Пеевски, моят колега Делян Пеевски, се превърна в едно универсално зло за неволите, незгодите на голяма част от българските граждани, за сърбежите на определени хора. Но това е един мит. Ако не беше господин Делян Пеевски, може би щеше да бъде някой друг. Но господин Делян Пеевски е видим с лицето си, участва в кампанията, както винаги го е правил и преди. Така че това универсално зло вече е изчерпано. Аз съм сигурен, че в следващия парламент в бъдеще ще се намери ново универсално зло. Но за мен е по-важен другия факт. Кое е това универсално истинско зло, което търси универсалното зло? И за нас няма съмнение, че това е един медийно-олигархичен кръг на Прокопиев.
Говорите тук за национално ниво, обаче аз ви питам за Съединените американски щати, закона Магницки, онзи списък, който излезе за корупция. Трябва ли българските власти да чакат доказателства от Съединените американски щати, за да разследват, да проверяват или... И това вас не ви ли съмнява по някакъв начин, че друга чужда държава всъщност поставя ваш колега в такъв списък? Ние не веднъж сме коментирали тази тема. Ние сме отправили съответните искания, писма за ясни доказателства, както към българските институции, от които сме получили отговори еднозначно, които казват, че няма никакви съмнения за корупция. Това така е след попадането на господин Певски в списъка. Съответните международни институции. Но някои приближени на господин Прокопиев хора, те сами твърдяха, преди да излязат тези списъци, как се очаква блага вест от чужбина. Затова ние сме на мнение, че всичко това, което излезе за колегата, са медийни публикации, са писма, които са изпратени под една или друга форма и на тази база има такъв списък. Така че ние нямаме съмнения, а и има в правото едно правило, невинен до доказване на противното. Когато получим ясни доказателства, че има някакви нарушения в тази посока, съответно ще вземем и ние решение на Движение за права и свободи. Но на този етап ние твърдо сме с нашият колега Делян Пеевски, така че всякакви спекулации от тази гледна точка са неправилни. И за да затворим тази тема, в всичко, което казахте до тук, означава ли това, че допускате Съединените американски щати да са подведени по отношение на дейността на Делян Пеевски? И погрешка да са го поставили в такъв списък по закона Магницки? На този отговор може да ви отговори само страната Съединени американски щати. А дали са подведени, аз не мога да отговоря. Не, защото свързвате случая с тук на национално ниво като причина. Европейските институции ясно и категорично излязоха със становище, че всякакви списъци, които са характерни за действия в страната Америка, нямат никакво отношение към европейските страни, така и за България. И всички действия, предприяти от българското правителство за черни списъци, за налагане на санкции и всичко останало, са неправилен и грешен ход. Това мога да заявя. Кажете ни на финала няколко думи за ограничителните мерки. Приветствате ли зеления сертификат? Какви мерки бихте предприели веднага в 47-то Народно събрание за овладяване на заболеваемостта? Разбира се, корона кризата, за която говорим, има няколко аспекта. Медицински аспект и икономически аспект. Като специалист, като не мога да дам специализирано отношение, но като политик мога да заявя, бяха проспани много месеци. 5-6 месеца от служебния кабинет, където да се подготви здравната система, да се осигурят съответните респиратори, да се осигурят апаратите за кислородно обдишване и всичко останало и медицински персонал. Когато предупреждавахме като политици, че предстоят кризи, които ще ни сполетят. Властта, както и министър Кацаров, се занимаваше с разчистване на хората, които са вредни за служебния кабинет, като професор Кантанджиев, който предупреждаваше какво ще се случи. Разбира се, всички тези последствия, както и икономическите последствия, която се отрази върху инфлацията, която се отрази върху покупателната способност на хората, която се отрази върху това да имаме, както и вчера излязоха данни за 20-30 хиляди нови безработни. Това навежда на мисълта, че това правителство, че служебният кабинет на Румен Радев и министъра на здравеопазването не се справиха. Разбира се, зеления сертификат е много важен, но при положение, че 20% от българското население се е вакцинирало и 80% няма достатъчно информирана кампания за тях, дали е полезен този зелен сертификат, а аз съм на мнение, че това беше не толкова работещо решение. Пропусна се времето. Добре. За подготовка, за информирана кампания, за опазване здравето на хората
и за работа на бизнеса и незатварянето на икономиката. Ще бъде много интересно да видим как ще действа движението за права и свободи, защото в предизборна кампания е по-лесно отстрани да се говори, но когато решенията зависят от политическите субекти, нещата изглеждат по различен начин. И го казвам не към вас дори, а по отношение на всеки един, който влиза тук в студиото ни политик, в разгара на предизборната кампания. Но ще видим успех, господин Ибрямов, на парламентарната битка и на президентската, защото господин Мустафа Карадайъ пък ще се прицели към Дундуков 2. Да, благодаря. Хубав ден. Това ден продължава.